Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ганя Ранделова и съм партньор на компанията APL от 2020. Искам да споделя с вас резултат, който лично изпитах върху себе си с продуктите за здраве на компанията. През 2018 година при мен се отключи остеоартрит на ставите на пръстите на ръцете. Като занимаваща се с изкуство, не можех нито да свиря, нито да държа четка в ръка, за да рисувам. Това ми подейства психически и впоследствие получих възпаление на ставата и на едната ръка. Химия не исках да приемам, ползвах други средства, но имах частични подобрения. И понеже нищо не е случайно, много скоро се запознах с дръжетата на APL и започнах да приемам Stop и Slide, Grow и Relax. И така нямах очаквания, просто ги приемах и след 2 седмици забелязах, че подотината и възпалението са почти наполовин намалели, а болката в ставата беше изчезнала. След близо 2 месеца гъвкавостта ми се възвърна и бях много щастлива. Можех вече да свиря, да рисувам и бях много щастлива от този факт. Благодаря ви, бъдете здрави и щастливи!